Здравейте, здравейте! В днешното видео, второ за този канал има за цел да промотира български автори, без значение в коя сфера на изкуството се занимават. Искам да ви представя новото, много любопитно издание на варненската Death Metal банда Day of Execution, което се казва Curse the Living. Ето как пристигна опаковано по този начин. Идеално опаковано в бъбъл фолио, и след малко се връщам, за да го разгледаме заедно и да си поговорим малко повече какво представлява тази компилация. Приятната изненада тук са две стикерчета, които веднага, щом махнах защитното фолио, видях. Ето как изглеждат те. Day of Execution, Soulless и Day of Execution, Curse the Living, обложката на самата компилация, а пък това е обложката на едното от епитата, което е намерило място тук. Така изглежда диска отвън, логото на групата, много красива обложка и заглавието Curse the Living. Като го обърнем отзад, намираме снимка на бандата и информация, кои са членовете на групата и трак листа. Като сега ще ви дам малко повече подробности за самия трак-лист, тъй като той е интересен. Както споменах, надявам се да съм споменал по-рано, това е диск компилация, който съдържа много любопитни неща, а именно първото и второ парче са от Soulless EP-то. Е това. Той излезе на винил 7-инчов, ако не се лъжа. Трето до седмо са нереализирани песни за Soulless. А пък от 8 до 11 са песни, които са от Pointless Chaos EP от 2013 година. Като тук е добре да спомена, че 12 и 13 песен, както виждате, са живи изпълнения от 2012 година. Да, имаме и два инструментала, трета и пета песен са интротата. Фактически това са инструментали. Айде да отворим да видим. Така изглежда диска. На диска е разположена обложката на самият албум. Това пък тук е обложката на EP-то, което споменах, Pointless Chaos. Махаме внимателно. И какво ни посреща тук? Снимки на бандата. Обложка на EP-то Soulless. Това, което казах, че излезе на 7-инчова плоча. Ако не се лъжа, то се продаваше на къмпинга на Дряновския манастир, който се прави ежегодния екстремен фест. И тук вече информация за конкретното издание, което държим в ръцете си. Логото на бандата, името на компилацията и трак листа. Песните, за които вече споменах, и разпределението им съответно в предишни издания на групата. Ето тук. Какво виждаме отдолу? Day of Execution Would Like Thank To. Това е списъка на имена, на които бандата е благодарна. Дайте на пауза, защото в този списък ще откриете много други любопитни групи, които можете да чуете. Отдолу групата ни пояснява, че снимките са направени от Камен Минков и самата банда, а пък дизайна на обложката е на Димитър Кабранджиев. Димитър Кабранджиев. Това име ми е адски познато с тази специфична фамилия. Това мисля, че е Митака от Търново, но все пак ще го питам лично, за да не изпляскам някоя простотия. Но мисля, че е той, да. Димитър Кабранджиев, това е градски Митака от Велико Търново. И обложката е доста добра, бих казал аз. Така изглеждат отново снимките, ако ви е любопитно, и задната част. Мисля това да е за днешното видео представяне на този албум. Не албум, ами сборен албум по-конкретно. Много ми се искаше да пусна някое парче да върви на заден фон от тази компилация, но няма как поради обективната причина, че YouTube ще блокира видеото или най-малкото ще изключи звука и ще гледате нямо кино.
Това е за видеото. Ако искате да си поръчате изданието, може да го направите като пишете на Facebook страницата на бандата. Виждате в момента изписана на екраните си. Споделете видеото с повече хора, за да може българската качествена музика да достигне до възможно най-много хора. Това е. Благодаря, че гледахте и подкрепяйте българските музиканти. Чао, чао!